И така ще правя едно в едно с тезето Сезето. и фокуса е тук. Искам да гледам. Не гледай, айде. Обаче ако тръгне да ме убива, смятам да се прибера, защото няма да умирам. За един екип. 4 пъти умрах, мая. Един е букводи скрип, дето се бере 100 гледане и нищо повече. Добре, айде. Но не знам, що като игра на PvP и тъго да ми лагва, че нямам някакво малко досадно. Пивай. Ти познаваш на мен колко ми лагва. Вау, маняка ма смаза. Не, човек, аз трябва да като баки тогава директно да ям вече. Не, на мен ми лагва. Чакай си намър чънкове. Не знам защо ми лагва като... Виж, голденка изляза сега. Излезе ли? Да ям голденка. Винаги трябва да ядеш. Браво, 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 давай. Бутни го там. Човек, нямам аз. Ето ми е забавно, ако някой педерас ще напише нещо в коментарите. В момента пич, ако смяташ да напишеш нещо, казвам, че ще блокирам направо канала. Пиши си каквото искаш. Ще е ягенето. Добре. Сезето ми пише ARD. Защо ми лагва като снимам на PvP? Не знам, са някакво гадно. Ето ми е кеф. Идеята не е да умра, идеята е просто да ми е кеф, а не после като мога да садам, защото не знам, идиотската лойка ли ти бъде някой. Мишка съм бил. Това е идеята да умра ли и после да ми се кефа. Искаш да билдим малко. И айде, то само това може би снимам. Ще взема материали и ще билдам. Това ли ще билдваме? Не човек, карай, аз съм малко. И ще видим с малко с колко се прави нещо. Здравейте хора, аз съм Мирича и Папагал ми и приветствам добър ден. Да. И в момента съм в сървъра PvP България, както виждате. Не мисля, че ще правим PvP, защото напоследък толкова много ми лагва, нямам никаква представа. Много се дразна. Както и да е. Не знам дали ще правим PvP, ще ходя в дупката, защото няма никой като цяло и да, само ще ходя в дупката и ще се разходим сам натам и така. Да, сега ще пием и да видим, защото он стана и вчера имаш супер малко хора и днеска и ми лагва. Сега ще скочим дупката, това да претегнем някой има някуда. Тука. Взема 2 лега. 3. Рисковано това, което правя, но... Скачаме тук, това е PvP, нека видим. Ще ми слушаш херки и ще умра, но поне ще ми бъде забавно от една част. Нека видим. Така, първи кил. Ще загубя кил страйка. Шит, това не е готино. Този зад мен хакери ще бъде баннат. Сега като слуша каква казвам на Фокса. Дай го гледате, вижте го момчето, какво става дума. Дай го. Вау! Силви панси. И те снимат също. Ти нещастният педерас. Гледай. Не го казвам само аз, не че не съм, че съм някакъв добър. Точно не, някакъв добър са. Аз ще имам нещастния педерас, и това говорите. Това и сега цял клип само ще подкачваме така през спална. Ай ще го напсувам. Не така за кеф. На МСГ. Педал, да. Но разбира се, юзерче. Така, just for fun. Ще го напсуваме нещастния педерас. Пичага, ако гледаш този клип, ще баннат си веднага след като ще казвам на Фокса, нали знаеш. Ще провери това безполно. И да, нещастен педерас, надявам се. Бъде достойно смешно.
И така да се провали клипа отново някакво жалко хакайче. Мене че ми пука дали ще бъде кефи бас. Аз снимам просто клипа, защото ми се снима, не че правя за някоя си това, защото не ме забавно. Кой ще иде това да се кажем, че не ми пука. Скачаме в дупка. Педърки. Защото педерастото мълби. Макса тук е нещастни. Не, това се изнедах мая. Прилегал ме. Ред, пич. Бъд нещастния педера. Аре, брави, като ме биеш си велик. Не пука, че съм честно казвам. Повечето си някакви нещастни хаки. Аз тръгвам се чуя дали скоро да не се отказвам от сървър, защото нямам. Вау, маниачето направо ме унищожи. Разбирате ли? Warwalk, сега. Както виждате, леговите ме намаляха драстично, не знам какво се случва, некотори не съм губил, но по-малко сякаш нямам никаква представа какво се случва. Вау, това не е никакъв шанс просто. От педерас му обра всичко. Уоу, ево това на пичовете. Да. Много ми дрема, признава самия се пак. Те клипове, ако искате гледате, ако искате не, през уя ми е, меки казвам. Аз си кача пък. Да. Събери по 60 гледания за 24 часа някъде, може би няма да има клип. Друг, защото няма. В смисъл идеята не е само да си гледам, но не пука особено дали някой ще гледа или не. Някакви жалко снимки са събрали и ще го убива. Гледай, къде си бе? Уоу. Остана половинка, разбира се, както знаете, аз съм супер голям късметлия и винаги накосан съм от нещо. Цяло. Тъй че не кажа, как не знаех, защото те да ще ми скочи, ама ще има убийстри лега, но какво се помня тук. Да, не знам какво да кажа. Тъй... Ако ни кефи, няма практика, като кефи да скача на дупа, защото аз не знам какво да кажа. Аз един път паднал клип, вече съберем едно 60 гледани, нищо повече. Вчера изгубих 30 сета. Не си заслужава просто това. Повече аз качвам с успешен четвърти и тук, както казвам, си губа сетовете, просто е така. Поне ако си губа бавно и как се трябва, това загубиш толкова много лего. Това е причината, но повече няма го правя, защото това е тъпо. Стига, че половината от вас са някакви неща, се богати, където са unsubscribe, са като изтеглят томболата, който още се чудо дали да я тегля. Да, не си струва просто. Ще видим, не е сигурно. Тъй... Скачваме на пича. Вау, има и засилен направо. Да. О. Браво. И сега последния кит. Там ще го метна на спална. Не, няма ще го метна. Ще го метна. Така, да служа златните ябълки. Взема толкова. 5. Всяко като ме убият и ще покажа някои работи и слушам това. Някаква особа и нещастния педерас провали ключно тъй. Да. Както и да е. Има смисъл да скачам там долу, предположим, че ще умра със сигурност.
Атка моите момче, не натам. Не, тук брат ме гони, сега ето Ево прави, ти си велик, браво на тебе. Браво. И сега ще ви покажа някои неща, които работим с Фокса. Някои проекти. Много съм тук. Аз ще удали изобщо телефона на PvP, но не знам какво да снимам. Гледам само клиповете в PvP в България, ви интересуват. Ония за Redstone туториал, бат, супер с голям кеф го направих вие. Както да е. Това тук е нашото проектче с Фокса. Вчера направихме тази къща, по-точно. Той направи тази къща, аз направих покрива. Не ме кефи, защото той вика, че е гладен, но ме радва. Нарочно е така. Но това е направил днеска или вчера тази къща, не знам. Но също така тази горе-долу, за да има помалка. Пътчетата са правени от мен. Неговата. Тук това беше лотара на кросфата, който беше телепортнал и му направихме лотарче. Това е така. Не знам, честно казано. Да, това ще е за... да ще ви покажа това. Тук ще идем си намаля звука и ще спирам тук малко. Това е просто една спална. Това е нищо особено. И да, това беше от този клип. Надявам се ако вие харесате. Не. Ония нещастник ще бъде бан. Завали клипчето, е било на него. Както винаги карък. Силно ако скоша майна. Значи. А това беше мен. Аре,